И така, добър ден на всички от Баба ми Меца в Матрицата. Днеска е неделя. 19 декември... Ага, декември. Седим месеца назад. 19 януари 2020, кафето е тук. За всички, които са върнали от църква, това ще бъде едно автор парти. Имам библия. А, баба Мецо, ти много светски лафове използваш. Това не е угодно на Бога, като се говори за Бога, трябва да бъде уважително. Ай, кафето и моя пастор пие кафе, ай. Пият там, нали? Вода пият, да им пресъхва остата. Нали? А, много светски лафове използваш. То, твоето е просто едно шоу. Едно шоу, ти си несериозен, не вярвам в Бога. Аз от време на време те гледам така, но той е да се посмея, нещо като шоуто на Слави, религиозен вариант. Да, имаш там някакъв дар, ама той ползваш го да ги пазиш Бога. Трябва да говориш с ценз, трябва да говориш Божието слово с плътен глас. Братя и сестри, гледай пак на комяза, гледай. Пак космясал, пак не постриган, пак със същата фанелка, имаш една сива и една синя фанелка, баба Мецо. Ти нас на баламурница ли направиш, ма? Ба купи си нова фанелка, а имам една червена, с червената снимам. И една зелена имам. Те са най-често ползвани ми фанели. Ей, те са ми за домашно. Деца на топчета. Сега домашно, домашно кафе. Домашна църква, автор парти. Ако не те тресал тока на Святия Дух на твоето мрава църква, тук може да оцелим много яко. Имам бе, имам фанелки, не се представяйте. Фанелки много. А, ба, ме са много. Ти нарочно се обличаш, той. Кой те знае какъв си издокаран и ступан, специално обаче гледаш да брадясаш и ходиш с натопчени фанелки, тук да се правиш на скромен, да те гледат скромната част от народа. А пък тия деца по-надути хайлайфа, да ти се гарят. Е, ти си малко мазохист, баба Мецо. За Бога трябва да се говори така с ценз, с ефект. Дори търговски вид нямаш за пред невярващи. Как да търпи жената с тия бради? Виж какво? Баба ми Меца две седмица разкатава от работа по 7 дена работя. 7 дена работя. Тая седмица беше 6 дена. 8 часа, 10 часа, някой път по 12. И нямаше време да записвам. Всичко, което успях да запиша, беше една бърза тема 15 минути за Бог има план за твоя живот. Но за разлика от това записвам много гласови съобщения по WhatsApp и по Viber, които са бързи, кратки, 6-7 минути, но са много концентрирани и наситени. И благодарение на много от тези съобщения, всъщност аз вследствие развивам теми, които да помогнат на моите събеседници. Те наречения вътрешен кръг. А, ба, Мецо, ти вътрешен кръг ли имаш? Имам си вътрешен кръг. Всички имаме вътрешни кръгове. Всички имаме вътрешни кръгове, като намерим хора, които са на един дух с нас. Така че не се съблазнявайте в неогледния вид на баба си Меца, както преди образът на Дивия Било каза, храната, ако е вкусна и издокарана, е направена питателна, хранителна в една плоска бяла чиния, ние гледайки чинията, подлагаме на съмнение качество на храната, защото сме свикнали шереникато, нали? Да видиш, ако видиш някоя по-засукана чиния, така разбира се, вида, разбирайте вида на проповедника, който ще носи Божието слово, което е храната на чинията, сме по-склонни да си мислим, че храната е качествена, защото логически е, че ако чинията е хубава, скъпа, издокарана, излъскана, наблъскана, трябва храната да е така. Логически не е така. Затова много хора залагат на плътското, на изгледа, защото в този свят това високо се издига. Дори като иш някъде на интервю, аз не ходя така на интервю. Аз стоям обръснат, намазан с крем, да лъща. Като ме погледна да им се плъзгат по-ли, тук е тъй малко. И гел си слагам. Е, ба,
месец, че от мода не разбираш. Разбирам от всичко аз. И в света това много се цени. Само, че кой казал българския народ, че по дрехите та посрещата ма по акъла и спращаш. Да, отиеш на интервю, да, отиеш където е в църквата и ви пасторите по амвоните, по дрехите ма посрещаме. И направени си по микрофоните, по песните, по... как да кажа, риториката, така правите, онака правите, туни, но накрая ни изпращаме по акъла. Или в случая, като така погледнеш, че по лице посрещаме, лице е приятно, при все, че Библията казва да не бъдем лицеприятни, апостол Яков, защото като бъдем лицеприятни, ще кажем, на бедния е тук седни в нозете ми, с твоите оплескани окаляни патурия, на богатия, ела, ела, тук е изисканото място, с пръстена си, това пръстена, но не, кола кола мога да се купи, ако ми го дари. И за нещо изнася проповед. Братя и сестри, тия, които сеят във вас духовното, имат право да поженат плътското и го гледате този брат. И вярвам, че сега Бог ще говори на някои братя и сестри тук, че е време, ето вече вкарах ценза, че е време, вече 2-3 реколти са посети в тях духовното, сега да се пожени плътското, да направите съучастници във вашите блага тези, които ви учат на Божието Слово. И го гледа така. Ама не само него, в Тренче, но е така, мина, ама си го спира, нали? Точно една секунда е 25 стотни, е така сега, нали? И Божието Слово, една секунда 25 стотни, трябва да дръпнеш, това е тактика. И човека, почва се, той богатия се почувства зле, че ходи 3 години на църква, вече, нали така, пък нищо не е дал на пастора и после, след една десеница, борба. Изпозволението на жена си, отива и в един плик казва на пастора, пастора, словото Боже, нали, там то беше много добро слово, там за плътското, духовното и те апостолите им фърляха златата и парите в краката, нали. Ей така, нали, от излишъка, от излишъка за, за Бог, от излишъка. Аз съм много излишък. И той, а Бог те благослови, брат, ти се подръвнал по словото на Бога, да, Бог ме е говорил, че тук се разрасне, сега ще купя кола с 7 места, че имам вече 4-5 деца, нали, трябва да ги наредя и минаваме на благовестие. Не, че това по принцип не мисля, това е добро да бъде. Добро е да бъде да благославяме тези, които нас не учат на Божието Слово. Ден посрещаме плътските нужди. Няма нищо лошо в това, защото любовта прави добро на ближния. В крайна сметка, децайка, който има две ризи да даде на той, който не. Аз с моите две фанелки, две официални и две такива, ама аз имам и още. Та, днеска отдавна не съм се появявал малко монолог. Ама ще говорим за изпълването със Святия Дух. Не се притесняваш, ще стигнем до там. Така че моят търговски вид е дали чинията бяла е плоска или излъскана с завъртулки и финтифлюшки, важна е каква е храната. Защото по лицето посрещаме, но по сърцето изпращаме. Ние посрещаме всички хора по лице, защото това първото, което виждаш, е лицето му. Обаче като общуваш дълго време с него, на теб ти става ясно той какво е имал в сърцето си и, и дали това, което го има в сърцето си, отговаря на това, на израза на лицето. Така, така че, подрихте, посрещат, по ума изпращат, това е светския така народен лав на българската там мъдрост, каквато и да е. По библейско ще кажем, че ние по лице посрещаме, но по сърце изпращаме. И Библията ти е написана, защото Бог ни гледа на лице. Ебаме се как да им гледам сърцето, да му да кажи една тактика, да ги сканирам и въобще не се занимавам, че все всички са правят на много и да ги на кия, пък ти отвътре гробници варуса нема бамеца. Как го правиш този номер? Как ги разпознаеш? Има дарби, бе, казва се разпознае на духовите. Поглеждаш го, той бе, аз съм повярвал преди 15 години, имах видение на ангели и получих две изцеления и оставих порното и някакви други. Слава на Бога, братчето, повярвало! Бачето пълно с бузвени брездарен грях
и само оглежда на сестричките, святите сестрички, сочници задници. А по-жен, аз колко съм виждал такива. Казалнак в църквата в 50-на, да, какво ще ми говориш? То да беше само там, плътските гемета. Плътта! Ние ли разпъваме всеки ден? Не отричаме ли страстите? Чрез Святия Дух не побеждаваме ли, не разпъваме ли плътските страсти, ние сме загубени. Ние сме никакви християни, ние сме просто плътски гюмета, които някак си са сблъскали с Евангелието, но този сблъсък не е бил фатален за тяхната плът. Просто е, имат лек апгрейд. Така че дали имам аз търговски вид или нямам, дали съм утруден или не, на мен основната ми работа не е да проповядвам в някаква църква и от всяка ми фърлят пари. Мен основната ми работа е да ходя на работа и на един струк с цифрово програмно управление да изработвам пластмасови детайли. Втулки, мулки, резбички и така нататък. Така че това, което аз в момента го правя, че споделям Божието Слово, което по някакъв си начин на мен ми действа в живота, е нещо като бонус за най-вече за вътрешния кръг, съответно и за външния кръг. Като под външен кръг разбираме всички вас, които не сте ми във вътрешния кръг и минявате телефонния номер и не си комуникираме наблизко. Това казвам, за да стане ясно, да видите, че принципно всеки си има своя вътрешен кръг, поддръжници, симпатизанти и хора, приятели, без значение на какво разстояние са, които милеят и радеят общи цели. Така да се каже. Фен клуба на Исус Христос. Исус също имаше нашия Господ вътрешен кръг. Тоест имаше трима любими ученици, любими, които взимаше на планината на преображението. Имаше още други 9 и имаше още други 70. Така че вътрешният кръг не е много голям, зависи. И зависимост от времето и пространството не може да комуникираме с всички наведнъж. За мен е от голяма роля, когато някой човек ми каже, че всъщност това, което аз съм споделил, му е помогнало в живота. За мен това е насърчение, че труда ми не е напразен на всички тези неща. Така че пием си кафе, и продължаваме напред с неогледния външен вид на баба Меца. Блажени тия, вика нашия Господ Исус Христос, които не се съблазняват в мене. И с какво се съблазниха в него? Те искаха да го правят цар, да го ръчкат, да го слагат, въстания да прави, революция да прави, Че Гевара да прави. Той накрая се оставя го ликвидират на кръста. Да, не е нашия образ за мисията. Месията е победоносен. Мачка. Ето баба Меца, виждаш ли? Че Гевара, ме Гевара, мачка. Само светски лафа. Как може от устата на човек, който нарича себе си Божий човек, да излизат такива мръсни лафа? Вижте по. Това не са мръсни лафа. Това е народът, нашият, за модата и времето да кажем. Аз съм 75-ти набор. Ползвам някой път такива лафове, дето и младите сега не ги знаят. Вървежен, при време на село, като бях Юлево, там на подрастващи, викам за рапа, там пеят, нали, пеят песнички, мъч сега да се правим рапа. Говоря там малко напевно, попски рап. Напевно говорим боро, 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 боро. И момчето, нали, към, аз съм вървежен, той какво ще е това вървежен? Вървежен, сърбележен, ако не знаеш какво е, значи си много млад. Едно време бяхме вървежни и сърбележни. Нещо, което върви, нещо, което сърби, сърбежно така, прави ти емоции. Така че, всъщност, трябва да сме вървежни и сърбележни в Божието Слово, в предаването му на достъпен език. Това се опитвам да ви кажа относно външен вид, относно начин и стил на говорене, защото невярващи хора в този свят са достатъчно огнетени, достатъчно им е втръснало от лъжите на политиците,
от захаросаните обещания, от злите отношения на ближните около тях. И когато се срещнат с някой, който вярва в Бога, и той е достатъчно инертен, той звари по инерция и не може да се спре, и на всяко изречение казва слава на Бога, алилуя, и ако рече Господ и да помага Господ, и еди си какво, това е така протестантския вариант, православния на всяко нещо е Господи помилуй, ста Богородички са кръстят и еди си какво, има разни други неща. Той е човека... Се чуди и вика, какъв ще е това сега, какво това религиозно бюмето, какъв това сектант сега е, какъв Господ, какви работи, аз тук какви проблеми имам, той е Господ, Господ. На невярващия човек, делата на Господа в живота на вярващия въобще са непонятни. Така че, инертността в случая е, че ние не спазваме препоръката на апостол Павел към Тимотей, който беше на един дух с него, беше от вътрешния кръг, и му казва... И ако някой те попита за твоята вяра, за твоята надежда, и те с кротост му кажи за вярата. А ние какво правим? Едно време беше така много пошло и даже много тогава гаври имаше така, бяха плъзнали лафове. Имаше разни предавания. Даже не го помня как беше предаването. Само си спомням, че там тия, които бяха представители там, някакви въпроси ми се задаха, някакво шоу ли беше, и много важно беше те да кажат, така са били инструктирани по време на шоуто, само да мине рекламното клипче на Сова 5 или Елисико, може го помните тия предания, даже не спомням как се казват. Спомням си начина, по който участниците